Една от най-чаканите дати през януари е тази, в която всеки работещ получава заплата след празниците и нова година. Традиционно първият месец от годината е най-тежък от финансова гледна точка, затова експертите съветват как да се справим. Ако сме прекалили с празничната еуфория, съответно харчове, трябва да минем на финансова диета. Така както ако сме хапнали повече по време на празниците, сега се ограничаваме, по същия начин трябва да ограничим, разбира се, и харчовете. Добре е също да правим план колко ще похарчим и да излизаме минимално от него. Най-добрият вариант и препоръчителният вариант да имаме празничен бюджет. Да е описано всичко и да има някакъв резерв, защото обикновено ние едно планираме, то друго става. Така че едни 10-20% върху това, което сме планирали, не е излишно въобще. Според експертите, най-важното е да се стараем да не харчим пари, които нямаме. Добре е да си направим сметка как ще ги връщаме, защото изключително опасно да се подлъжим и да покриваме дневните си, ежемесечните си харчове с нови кредити. Това е първата стъпка към тръгване към дългова спирала, която много трудно се излиза. Друг полезен съвет е да избягваме да купуваме вещи, които не са ни истински необходими.